избори като избори, което е важно. Но в Пловдив изборния ден, както знаете, протече в една изключително нормална обстановка, така че това е радостно, тъй като бяхме свикнали последните избори, винаги Пловдив след това по медиите да се обясняваме за знания и незнания неща. Но и на първия и на втория тур всички, които участваха в изборния процес, секционни комисии, областна дирекция на полицията, районната избирателна комисия, направиха така, че хората максимално бързо да си свършат работата. Така че вчера дори имаше още веднага след 9 часа имаше готови секции, даже преди 9 часа още имаше, така че това е важното. Изборите като избори. Приемат се резултатите и се правят съответните изводи. Така че ние в ГЕРБ, както чухте вчера и от Националния прес-център и от пресконференцията, естествено ще бъдат направени изводи. Тук в случая можем да кажем, че щом резултатът е такъв в цялата страна, все пак Пловдив, на този резултат не може да кажем дали сме се представили добре, но 65 000 гласа в Пловдив е нещо, което е добър резултат за ГЕРБ. Все пак това са повече гласове, отколкото миналата година по време на кметските избори. Така че първи тур също. Сигурно си от първи тур сега, да. Което само по себе си показва, че потенциала в брой гласове на партията сигурно над 1 200 000 гласа. Все пак в момента не знам дали има партии, които могат да кажат, че биха стигнали такъв потенциал 1 200 000 гласа. Така че това е нещо, което от една страна затвърждава позициите на ГЕРБ, включително и на местно ниво. Аз смятам, че с този резултат на един местни избори това ще бъде един много добър резултат. Но пък трябва да се отчете, че противника има повече гласове. Така че това също е факт и това също са неща, които са абсолютна реалност. В момента имаме също нас в Пловдив, имаме 86 000 гласа, които са предпочели другия кандидат. Сега те първо ще правим изводи какви са причините, но те не са чак толкова тайни за всички нас. Ние ги знаем, имаше двама кандидата, единия беше приет от хората, другия не беше толкова добре приет от хората и това са фактите. Сега там нататък аз никога не бих си помислил да кажа нещо от различно това, което мисли за мен госпожа Цачева. Един прекрасен човек и много подготвен човек и със сигурност ще бъде един добър президент. Но хората са предпочели бъдещия президент Радев. Естествено това е президента, с който ние всички ще работим. С който ние ще работим, с който ще правим така, че страната да бъде спокойна, да бъде стабилна. И това се отнася за град Пловдив. Така че това избор, ние приемаме този избор, признаваме избора и продължаваме напред. Няма нещо, което да може да се каже повече. Ако приемам, че се е гласувало и партийно, считате ли, че пловдивчани са гласували наказателно за това, че Пловдив не получи средствата, които очакваше за Пловдив 2019? Едва ли пловдивчани са гласували заради това? Със сигурност пловдивчани са гласували заради това, но че има елемент на протестен вод на всяка и това е ясно. Всички коментатори вчера го коментираха. Със сигурност този протестен вод се акумулира от много неща. Когато говорим в частния случай Пловдив, най-вероятно има причини, които пловдивчани са били подтикнати да го направят. Така че това са неща, които те първо ще ги анализираме, но дали има протестен вод категорично, то е ясно. То няма някой, който да не го вижда това нещо. Или ако не го виждаш, означава, че не можеш да гледаш. Така че той за нас това е ясно. Оттам нататък какви са точно причините и търсим в конкретни казуси. Най-вероятно всеки казус конкретен, свързан с град Пловдив, има някаква капчица, но едва ли това е генерален въпрос, генерален проблем. Трябва да стане ясно, че щом резултатът е такъв в цялата страна, означава, че нещо на централно ниво е причина. Това не става просто дали Пловдив се представя добре, или Варна се представя по-лошо, или София се представя по-добре. Тук не говорим за конкретния град. Това не е нещо, което има отношение към Пловдив. Не дайте да свързвате резултата с ситуация в конкретен град. Нито един град в България не е повлиял на този резултат. За мен това е ясно категорично, че има нещо на централно ниво, което е предизвикало този вод. Дали бил протестен, дали бил кандидат, който не е бил прият от хората. Но това не е на местно ниво. Ние не бихме могли да коментираме тук в Пловдив конкретна ситуация, дали парите за културата или нещо друго. Не, няма нищо общо. Но вчера премиера Борисов каза, че с кметовете, които не са се представили добре градовете, ще има разговори. Какво означава? Какво очаквате да ви кажа? Какво очаквате от тези разговори? Какво означава да се представили добре градовете? Не са победили. Не са победили, да. Кои градове са победили? Говорим за големите градове, той даже ги изброи. Да. Разговори в партията. Какво очаквате да ви каже премиера? Не. Може ли да е добре, не малко по-конкретно
конкретно Разумно казвате, ли е че в това този на миг да се подава национално ниво, оставка? но все пак вие като градски лидер на ГЕРБ считате ли, че не успяхте да интегрирате достатъчно добре електората? Някаква вина виждате ли в себе си? Сега в момента вече говорим неща, които... Да. Разумно ли е правителството да подава оставка? Това са свършени факти вече.